Възстановяване на празника вдигане на куните. Село Яврово, 25 август. Културни празници на Куклен. Да претворим традициите. Куклен на живо. Никитката ще слагаш ми хиби? С какво ще я сложим? Горе трябва. Хайде, ела. Чакай. Аз нарочно го откупча. Защото ми стягаше нещо. Ой, добре. Няма ли тук някаква турба от те едно време? Турбичка. Така от старите. Плетени. Ние имаме, ама в те, виж как не сетихме за тях. Те са в Пловдив. Съвременни сме. Ще влезе в църквата. Аз съм върви на Бонари Лало, съм пак в Боскан, той е тук, с мен е постоянно на всеки Гошо! Ага. Оле! Мога да позная! Предупредена е, Чана. Предупредена е, да, Това е на видео. Как е отива? Ма тя с удобни обувки. Аз пъхем си знам тук какви са къде. Добър ден! Добър ден! Много добре изглежда. Благодаря! Супер! Айде, честито носия! Много си хубава, бе! Нали ще ме крадат? Няма да е хубава! Ани да го си хубави. Направо ще те откраднат. Тук и ги хубави си отвъд. Здрасти! Вие направо сте образец семейство! Няма право! Шетата взеха ли? Или първо да направиш. Ето, обаче вие минете за цвят. За цвят. Ела си кората, Теодора, идеално. Дори да ела си кората. Идеално. Аз иконата чакат. Нали, той е празник на икон.
Иди там до дядове. Много стар. Обаче това не е оригиналната. Не. Това е 3D. Не. Няма нищо. Те ги украдаха оригиналните икони. Да. Златка дойдоха. Златка дойде. Тя тук ли? дойде, ма тук дали е дошла? Не съм я видял. Не, ти май да видиш кафе. До тук. Този празник за нашето село е най-красивият празник. Имаме в годината 150 празники наяво, религиозни и други. Този е един от най-красивите. Обикаля се всички наши местности, като ни се дава хваненето като местността Трума, Свети Атанас, Свети Иван, Свети Петър. Тези местности имаме параклиси, на които от този празник се отдава почет за високо плодородие, за високи добиви и това в общи линии. Всички виждате минават по всички места. Прави се курбани. И това е. Музика има накрая веселие. И пак казвам, най-красивият празник няма. Сами ще се убедите. Ти с него ли ще бъдеш? Благодаря. Конете си върват по пътя. И ние ще идем там. В това джип може ли да качиме девойки? Девойки, можем ли да качиме? За да снимат. Кажи бе. Да, не. Добре. Здравей. Да, хубаво, добре. Да, значи разполагаме ги, да знаеш. Не мога да те позная. Аз документирам. Честит празник. Видя ли какъв това празник става? Празника е много хубав. И така вече, като е с премените и с носите, е съвсем различна работа. Хубави, да. Чудесно. Тук и попове се понасъбраха, бая. Нека да има. Значи е тържествено, да се полага. Ами, има напредък, да. 4 телевизии. Браво. Така че канал 1 Българска национална телевизия, СКАТ са тук,
тези BTV Сатком. Няма това и полицията. Само да ни преча на... Нашите моми на първа линия. Триндафили, това Валя ли е? Мале къв поръсна се. О, Вале! Боян, нагоре от минималко. Майсторе, мърдни с тази шапка малко, че само те фършне.
Не съм гледал. Била се гора, разеленила, била се гора, разеленила. Елово дърво не се развило, елово дърво не се развило, не се развило, разеленило, не се развило, разеленило. Дърво лежи младранен юнак, под дърво лежи младранен юнак. Младранен юнак с 9 рани, младранен юнак с 9 рани. С 9 рани се крушумови, с 9 рани се крушумови. 10 рана с нощ пробудена, 10 рана с нощ пробудена. Снимах я, снимах. Сиди Константин и Елена. Пенса, има ли ксепция? Чакай. Да се има с колегата, че малко да съм се направил така. Срещу слънцето, то се мъжи. Спотка? Може. И трябва да направя едно интервю за сайта. Интервю за сайта. За да мога, трябва да може да сме си взаимополезни. Благодаря.
Ако има химикал, ще да ви изпиша и сайта да го погледнете. Dragojna.com се казва. Химикалката. Тук носиме химикалки, всичко не се знае кой ще потрябва. Пък ние имаме доволна група във Фейсбук. И отделно сега почнах едно безплатно сайт, че аз нали ти пратих? Да. И аз го правя безплатно за Драгойна и стана нещо уникално. Ами идеята, значи ще обменяме информация. И следващото ще е за родното ми място. Ами аз може да се комбинира. Непременно трябва да... Като информация, като снимки, като всичко. А и въобще като начинание. Абсолютно. Хубаво е да... Това не вяраха, че стане, викаме. Няма да стане. Във Фейсбук къде сте вие? Кои сте във Фейсбук? Село Яворово. Село Яворово. Сериозно. Аз съм зет тук, обаче няма кой да направи. Обаче е с Google. Ето, ще следващото, което ще направя за тук. Сега го правя за Драгойна. Да. И видях, че се получава и ще го направя за Яворово. И съм сигурна, че се получи. На кой сте зет тук? Колю Велков. Тя ми като с тебе. Коя част на селото? Жена. Ела тук. Марияна се казвам, приятно ми. Аз съм ей тук от Друм, най-горната част на селото. Те са добре с лято облекани ние. Ще ви ежете. В атракция. Може ли така? С този хубавия букет, най-хубавия. Ай, така. Много е хубаво. Просто е... И много ви се радвам, че го правите това. Прегледа много бързо свърши. Иначе... Ако искаш на момчетата с ним, те са така атрактивни. Аз наблягам на акцента тук, да ти отива повече. Има ли някой вода? Звездичка, да, виж. Къде да ти мери? Леле, мене там някъде. И сега ще сме нагоре. Ти къде остави колата? Еми, пикапа там да остане. Не си го оставя. Еми, за какво да го Да. Да. Билетата само имитиране, не, питам се, аз знам, че няма. Само малко така да доближим. Чантата къде е? Коя чанта? Той е в другата кола. на Златка. Къде? Значи след като Къде са вашите бе? след това ставаме и след това ставаме и тръгваме. Маса да взема ли? В колата има кола. Маса! Снимай го той. Капитана. Капитана, челата да му познават. Дамата. Така да, ще туриш, значи, гледай, трябва ножа да забоя така, значи. Един пояс трябваше да ти сложим. Един пояс като на Колю. И съседи. Дай на много плашат поповите. Еди вземи масата да седне като хората. Плашат го поповите. Няма страшно. Хората се отгаляме по това. Стара работа, не? Добре, да се седим. Миличко, ти тук да си седим, да сядеш. Каквото трябва. Дай да снадим.
Те аромати хищни ги много заболява му главата. Да. Иди, тя гледа. Аз няма да ходя и да ме обясняваш. Ето тук на това, бе. Ето тук горе. Свети Петър. Ето там ще срещаш. Това е малкото конче. Пъти отива там. По-данче тук, бе. Там са всичките, бе. Това са на Свети Иван. Ще се изгубят, бе, колени. Пътя за Добровък, на шосето са Добровък. О, топличко, топличко. Той ги е изтървал. Сега тук ще ги пресрещаш. Там ще е курбан. Има чешма, студена, Ето тук отдолу. с корито. Водаш може да А? да качва един на коня да бъде сменен. Тук в програмата. Чакай. Жоре, я от тук, сега си ме снимал. Я да те видя. Ти ще ми я дадеш само. Да държа. Да. И ти какво така. Нали, нека ме така. Ами, ето така. Аз ще стоя там. И даже виж, че там ще има хора. Значи, ето така, изцяло. Виж как се вижда. То ще бъде по-украно. Виж, да нагледате зраза. Виж, ето това значи. Аз си гледам публиката. И по този начин, разбираш? Майко, тихо. Бъде това. Младежи, елачи. Нямаме време, елачи сега. После ще се снимам. Идвайте да ви казвам какво правите. Така, вие двамата на печи с пищовите. Къде са? Така, тук ще държите пищови, после ги мушкате и едната ръка долу. И така, не, но като гръмчите, само едната ръка трябва да е хубаво да има, но едната на пищова, няма проблем. Така, едната тук, а пък другата долу. Вървите след нея. Така, Ваполю. Дама се злата. Сега да им кажа какво прави. Ленка ни ленка. Снимай. Ще свира. Да, оставиш, свира. Чуйте. Чакай. Дама се злата, хванала мари, пукнала пушка. Да, разбира се. Какво става, Бърсти? Да, тук се няма. Може ли? Сега няма да добре, още веднъж. На хоро, Марина, хоро на поводника, дама се злата, хванала мари, пукнала пушка. И летни пъти. Как бе, репетицията снимаме, после не можем. Джордж, айде, че няма време. По-близо. Къде? Бързо, давай. Бързо, близо.
Пани. Хвърлям се. Свърши ли? Армата се включила обаче, че дадат вода. Ще е спряла ли? Тук багажите да стоят, те си имаш Те вие там ще ги оставят. Там е нашата маса. Гледарчето къде е седнало. Или не бе, още на масата. И вода ще донесем после още. Само докарахме масата. Момченцето къде е? Дядото да ти пази. Дядото с шапка. Добре, безплатните минути свършиха. Тук нататък почва да първа. Чакай да си дигне главата. Ще направим реклама, как? Фейсбук. Снимали? Аз отивам малко да седна до Колю, ще изморих. Дама, трябва да кажем там. Сега виж какво съм снимала, че може... Всички ние от село Яврово ви желаем приятен празник, приятни емоции с нашата програма и отбелязване на празника Куните, като ви поднасяме букет от автентични явровски песни. Сила
косата да ти окапе, косата да ти окапе, лицето да си уропчи. Кога на пазар да ида, бяла пшеница да кара, бяла пшеница да карам да я продавам. Нема си питат, синолю, колко продава пшеница. Нема си питат, синолю, порасна ли ти Йорданка? Порасна ли ти Йорданка? Порасна ли косата? Shinkele, shinkele,
Далеч не може. Bravo!
Блиц интервюто ще има ли или да гаса? Как беше? Добре ли беше? Как? За авто... Общината го прави. Ani se zlato premeni Marina deničoka červena. Na deničoka červena Mario baši pojaske veze. Baši pojaske veze Marita će mi idi na goro. Първа беше, да, от тъсти. Тя е нашата питка там. Не до наместник, като наместник. Да поклей маста. Има 3 до 5 това. Той има щастие да бъде пряко програма на местници.
Как ще има пискуни? Донесъл от махалата. Донесъл ли си? Значи трябва да се движим. Тие ще донесат сега. Идоха да донесат. Идват. Боже, идната вика да... И ми закриваш ма цяло. Къде са другите дето? Не, той ти казва да се обърнеш. Иванка идва. Да донесат ги тогава. Гради во имя Господне, о Господи, яви се нам, благословен гради во имя Господне. О Господи, яви се нам, благословен гради во имя Господне. Богородице ни, грешните ни, ние грешните и смирените, усърдно сега да се претечем към Богородица и да паднем пред нея в покаяние от дълбочината на душата си и да извикаме. Владичице, смири се над нас и ни помогни, побързай, защото загиваме от множество грехове. Не връщай прави от всякакви беди. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Защото си свят Божий наш и на Тебе отдаваме слава, на Отца и Сина и Светия Дух сега всякога и во веки веков. Амин. Веки, святи, безсмъртни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, слава Отцу и Сину и Светому Духу и нині и присно и во веки веков. Амин. Святи безсмъртни, помилуй нас. Святи Боже, помилуй нас. Порти син мира капалне по-еврейски нарична Ветизда, която има 5 притвора. Там имаше много болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време влизаше в капалните и раздвижваше водата. И който превлизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да страдаше. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Душеви мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. На зла сила на Господа да се помолим. Господи, защити, спаси, помилуй. Запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Като померем заедно всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и всякога Дева Мария, помилуй нас. Сами себе с един друг целец и живот на Христа Бога да отдадем. Господи, защо? Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при рабите си, които ти се молят, и прати Светия Той Дух да освети тая вода. И дай на приемащите Твои раби тук присъстващи и отсъстващи премахване на страданията, прошка на греховете и изцеление от болки, освобождение от всяко зло, а тъй също затвърдяване и освещаване на дома им, очистване от всяка сквернота и прогонване дяволство коварство, защото е благословено и прославено пречестното великолепно име Твое, на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги. И помилуй високо преосвещеният наш митрополит Николай и всички епископи, които ми преподават Твоето слово и всички свещенически и монашески чини. Амин. Спаси, Господи, всички православни християни, целият български народ и нашето воинство. Амин. Всички, които стоят тук с нас и се молят. Спаси, Господи, и запази
всички ботетливи християни, които седят тук нас и ни се молят. Запаши ги, им дай мир. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Отли хлябове, чест и слава и запази всички, които ги принасят. Той освети всички, които ще вкусят от тях, защото е свято името Ти сега всякога и во веки веков. Амин. Богородице Дево, радуй се, благодатная Мария, Господ с тобою, благословенна ти жена и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила еси до всякого блага. Богати обнищаща и закаша, зискающий же Господа, не лишася всякого блага. Богатите обедняват и огладняват, а тези, които се надяват на Господа, няма да се лишат от никакви блага. Богати обнищаша и закаша, зискающий же Господа, не лишася всякого блага. Преосвещение наш митрополит Николай, честното свещенство и воинството ни на многая лета. По молитвите на всички свети, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Уважаеми отци, брати и сестри, драги гости, изпълнено с благодати тук това място на село Яврово. Нашия край около Асеновград сияе с голяма Божия сила и благодат. Изпълнена с много храмове, манастири и параклиси, и всичко това е видно и във вашето китно село, което е покровителствано от Света Богородица и десетките параклиси наоколо. Много да е. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивление даруя и Твое сохраняя престом Твоем жительство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивление даруя и Твое сохраняя престом Твоем жительство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивление даруя и Твое сохраняя престом Твоем жительство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивление даруя и Твое сохраняя престом Твоем жительство.
Благословен си, Христе Боже наш.
Браво! Браво! Опа! Бате! Втори глас! Втори глас! Аз да ти урна. Изпотима цяла седмица ми отрепава. Сега да ти кажа. Ставай! Давай! Чуй се! По традиция черковане се отбелязва 40 дни след Велик ден. Църковната камбана оглася началото на празника, в който се включва цялото село Яврово. Шествието с иконите тръгва от местната църква и преминава през всички свети места и параклиси в района. Задължително се пекат обредни хлябове за здраве и берекет. Като дете помня, когато те казват купонна система беше и нямаше брашно, хората са си месили ръжено брашно и са правили питки, за да се празнува този празник.
Бай Иван участва в процесията от 17 годишен. От 20 години с него обикаля и магарето за прям. Мой възпитаник от мъничко, вече го имам 20 години. От началото беше буен, сега вече в продължение на времето много е здравичък, хубав, работи с него, много добре работи. За да спазят традицията в родното село на Николай Хайтов, днес се завърнаха и много деца и млади хора. Това като пъповете разнасят големите икони и отиваме някъде. Това е хубавото. Празник в община Куклен ще има и следващата седмица. Тогава местните ще избират кралица на черешата. С възстановка на древния обичай вдигане на куните, в родопското село Яворово започнаха културните празници Куклен. Обичаят поставя началото на празниците на Куклен, които тази година минават под мотото «Да претворим традициите». Проектът се реализира с финансовата подкрепа на Европейския фонд за регионално развитие и оперативна програма «Регионално развитие». За възстановяването на обичая активно участие взеха хората от село Яврово, ръководени от местния свещеник. Този обичай е традиционен за местната общност и носи белега на една древна традиция. Той е описан подробно в селищната монография на писателя Николай Хайтов за село Яврово още през 1958 година. Фестивалът Куклен на живо цели да съживи традициите и е своеобразен мост между миналото и настоящето. Подготовката за възраждането на древния обичай за плодородие и по-добър живот започна по-рано. В читалището на селото местната група за автентичен фолклор се подготвяше за празника. Рано сутринта иконите от църквата бяха окичени с градински цветя. Беше спазена традицията черковната камбана да огласи началото на празника. Молебствието започна с литургия в църквата на село Яврово. Шествието с иконите тръгна от местната църква и премина през всички свети места и оброчища в района на селото. За да спазят традицията, в Яврово специално за празника се завърнаха и много деца и млади хора, които отдавна са напуснали родопското село. Бяха извършени традиционните обреди, огласени от специални песни за празника. Шествието завърши пред паракли със свети Константин и Елена. Всички участници и гости на празника имаха възможността да вкусят от курбана и обредните хлябове за здраве и берекет. Чрез ритуала хората се помолиха за плодородие и по-добър живот. Проектът «Културни празници на Куклен – да претворим традициите Куклен на живо» ще продължи и през 2013 година. Възстановката на този обичай има за цел да доближи младите хора до обичаите и традициите на техните деди и да ги направи преки участници в това шествие. Чрез запазването на тази стара традиция, организаторите допринасят за съхраняването на културната идентичност на района, като придават нов облик и нов живот на празника.